Автоматичен ротационен тип прозрачен филм за запечатване на буркан с топлинно фолио уплътнител с двойни глави за пластмасова чаша. Бутилката се избутва автоматично в въртящата се маса, запечатва се и автоматично се изхвърля върху конвейерната лента с висока производствена ефективност. Електрическите и пневматичните компоненти на цялата машина са произведени от добре известни производители у нас и в чужбина, а качеството е надеждно и стабилно. Това е идеалното оборудване за опаковане за закуски, храни и други индустрии.